Аспарух от 6 години работи като шофьор в столичния градски транспорт. Признава, че обича работата си, но ако не получава заплата, ще се наложи да я смени. Надали има нормален човек, който да не се притеснява при тази ситуация. В банката, като отиде и като каже, че градският транспорт е в тежко положение, няма да ми опростят кредита. Нито в магазина. Заплатите на близо 7000 души, които работят в столичния градски транспорт, остават под въпрос. 144 милиона лева са задълженията на градския транспорт, а в момента се плащат само заплати и част от разходите за горива. Не става въпрос, че ще останат изцяло без възнаграждения. Проблема е, че вече трудно се генерират тези средства. Може да се изпитва затруднения в времето. А в един момент, разбира се, тези 144 милиона, които не достигат, ще си кажат тежката дума и всъщност няма да може да се осигурява и да има транспорт. Ако правителството не вземе мерки, може да се стигне и до пълно спиране на градския транспорт в София. За сега се обмисля той да премине на разредено лятно разписание не от 15 юни, а още от 1. Екшън плана е максимално разреждане или спиране на транспорта. И тази година 170 милиона лева от бюджета на общината дадахме за подкрепа на градския транспорт. Това са 36% от собствените данъчни приходи. Софиянци също се притесняват от евентуално спиране на градския транспорт, но дори времето за чакане по спирките да се увеличи, ще продължат да го ползват. Със сигурност градския транспорт улеснява нещата и ги прави в пъти по-лесни. И смятам, че е негатив това, че се разреждат. Ще гледам графика и ще си нагласим плановете според това. Или с автомобил трудно, особено по центъра паркирането. Пак ще продължа с градския. Автобусните превозвачи са категорични, че ако не им се плаща заплатата, ще организират протест. Всички се обединихме върху това, че е крайно време държавата да обърне внимание на този вид транспорт.